Здравейте хора, почваме новата поредица на LOL и до мене. Аз се казвам Христо. Ще вдигаме... Заедно ще дигнем 80-ти. Да. Той е логър майче. Да. Не, аз съм Хънтър. Също. Не, аз съм Хънтър, бе. Пък както виждате аз съм другите. Да взимаме квестовете и почваме. Ти взе ли го? Да. Добре. Ето. Ако искате да играете с нас, в описанието ще има сървъра. Да. И реална листа. Да. Ние играем Lich King версията. Абе, ще напишем всичко в описанието. Да. Само ако искате трябва да напишете като коментари. Ще играем с вас. Да знам, че аз ще... Сигурно ще почна да казвам във всеки клип да ми харесате страницата във Facebook, ако искате. Оттам може най-добре да ме следите. Така че... Да. Минали с квеста? Още една пантера. И аз така. Къде сте? И ние дори когато стигнем 80 ще продължим. Да. След това се нарича гирване, нали? Да точиваме босове, райтове и тем подобни. Ние мислим да се направим PvE, не PvP, защото е по-добре според нас. PvE е по-забавно. PvP само ти ще се биеш. Да. PvE е цяло по-забавна игра. Убиваме босовете. PvE е да се биеш с местните хора, ами с да оказваме така мобове, босове и най-различни тем подобни и от тях падат айтеми и се гирваме PvE. А по PvP е има хонор. Отиваш на арени, биеш се и побеждаваш ли, губиш, те ти дават най-различен хонор. Точно. И с него може да си вземеш PvP айтеми, които да кажем, че са горе-долу силни, обаче бавно се събира хонора. Да. А и PvE-то е много по-забавно. Да. Ти го каза в началото. Особено когато играеш с приятели. Да. Къде си, бе? Тук, на някакво гигантско така. Мислим да вдигнем днес до 20 левел на клипа. Но не се знае. Да, може до 10. Ще направим поредица на епизоди, така че... Да. Да върнем квеста. Я откъде мен да ти шорна някой квестове. Добре. Чакай. Аз нямам парички. Чакай. Значи... Почакайте само настройките да се ги оправя. Интерфейс. Добре. Обикаля. Горе на това дърво ли си? Да. Аз имам си бърна квеста.
Като цяло до 80 левел е минаване на мисии и дигане на левели. Отиваш към най-различни места, градове, такива тем подобни. Ние сме Алианс и има главен град на Алиансите, който се казва Stormwind. Има и хората, които са наши противници и имат техен град, който се казва Огремар. Да. Да. Само да вземем всичките квестове и после всичките наведнъж ще ги минем и ще ги върнем. Аз тук се подпалям. Добре. Където се намират пари. Също да споменем, в тази игра има и пари, наречени Gold, т.е. с тях може да си купуваш айтеми, може да си тренваш магиите, т.е. да отключваш нови магии на всеки левел. Има и таланти, които се отключват на 10 левел и всеки левел ти дава по един талант да отключваш. Има 3 вида пари. Първите майче се казват Copper, вторите Silver. Да, вторите Silver, третите Gold. Да, които са най-скъпите. Да. Както виждате, аз имам 26 копър. И аз имам толкова. Имах повече. Ама се тренах една тъпа магия. И аз се тренах. Добре, сега мисията ни е Филмос да събираме някакви растения по земята, май. Не, трябва да убием на ние джуджет. Също. Това не мога лутна. Като цяло ще снимам на CSGO, защото ми е любимата игра и... Но напишете в описанието като идеи да ми давате. Кои игри искате да играем най-често? Да. Скоро може да почнем и Dead Island. Да, Dead Island може. Така че... ще се постаря да снимам всеки ден. Ако съм свободен. Оле. Баре! Вземем си копера. Ето виждате, аз вече имам силвър. Едно силвър имам. Аз имам 2 силвър, аре. Ти, защото силата. Добре. Мина ли си квеста? Не, още 5 ти. Аз още... Всяко ще си го минало. Аз да не съм тук. Ако чуете откъде съм си направил F1 и F2 тези неща, отивате в Keybindings, тук и от тук ще го правите, намирате си нещата и да. Аз още не мисля да стримвам, защото нямам достатъчно абонати, ще ме гледат много малко, така че по-нататък ще стримвам. Аз го минах. Аз още не. Скоро очаквайте нов клип на CSGO от мен. Да. Как умира? Как умираш? Да. Направо умирам.
Да. Мина го реши, че мог се share. И за какво го деклинна, бе? Не го деклинах, имам. Веном сак нещо трябва, нали? Да. Той имаш ли? Кой? Не, имаш го. Дълго Plant Protector. Аз ще си взема гащите, така че... И аз ги взех тях. Значи А сега отиваме за The Balance of Nature. Да. Някакви прасета да избиваме. И... някакви мангите. Добре. Като цяло, дори да е раса, която може да си сменя формите, може да е тигър, който е бърз, може да е котка, която бие демидж, може да е мечка, която е танк. Тоест танковете ще ви обясним по-напред за тях. Да. И може да е най-различни някакви неща, може да е птица. И обаче трябва да смени мисиите, т.е. квестовете, за да се преобразява. Да. Птицата е към много нагоре. А пък Хънтъра, какво за него? Знаете. Стреляйте, това е. Стрелянето има оръжие, но оръжието неговото почти не се използва, защото няма смисъл. Да. Явно тук. Ще върна кое с този учебник е тук. Не знам къде се намира. Кой левел си? 6. 6. Сега ще влезем в пещерата, защото има много паяци вътре. То спас хода с другия, за един квест, той за друг. Мангите там, не. Някакви дойдоха в пещерата. Също късат всичко, ти както си нуб. Направо. Да. Остана още един тигър. По-нататък мисля да сложи фейскам.
Можеш да дефинираш фейскам мака. Камера. Да ми виждате лицето и тези неща. Колко съм красив. Ох, мъже. Май по-добре да не виждате. После... После какво бе? После ще се смеят 2 години. Да. Ема аз като те видях се смеях 2 години после. Ти ли бе? Да. И са хиде наша. Не може ли бе? Пълно същество. Еме. Кога? Къде си вас? Ако искате може и да стримам, стига да ме гледате. За мен няма никакъв проблем. Когато стримвам, ще напиша във Facebook в групата ми. Страниците имаш пред. Също. Замаялник. Ли бе! Кой друг бе? Оле. Мане към а не. Добре, сега аз се загубих тук. Нямам никаква идея как ще излезна. Интересно. Глед аз съм пак ти нинджата предни селта. След това трябва да се отида до трейнера. Да се трейна магия. Още колко че остават? Уж 5. Добре. Тук не може. Седи малко. Седи малко. Направих ти дуел, ама в тази зона не може. Още колко ще стават? 5. Ако искате ще стигам на Payday и на такива игри. Аз мисля да почна поредица и на The Forest, ако желаете. Минали си го? Не, още 4. Ехе. Да, като си бонусество. Да бе. Още 2.
Айде да е. В повечето от клиповете може да рейджвам, така че... По рождение му е това. Направо по рождение. Да. Ай, готов съм. Готов ли си с манги? Да, бе. Ай. А, не, с мангитата не съм. Шанс. Ти се върна, кое след ти ги убива. Марш, и без това не те искам. После ще викаш. Няма да ми помогнеш. Заради Как да теб отида хората до няма тебе? да се... Заради теб хората няма да се абонират. Точно заради мен. Ще кажа какъв е той, някакъв мизерен. Нака, ти е при Кристиан Танев да си вземеш една тениска. Внимание, бавняр. Няма ходя. Ще си давам аз тук 10 скинти за тениска. Ами той ще ти подари, като види какъв си бавняр. Да, бе. Трябва да убия само мангитата. Мангите ли трябва да убиеш? Мангитата. Къде са те? Ти се наотел манги, бе, какво искаш? Че пръдна на логиката, бе. Не, тук е цяло с кръгла ми плеерите няма да ме видят. Да. И тук е празно вътре. Яла до пещерата. Имам да убивам мангита. Манговци. О, наката в 4 левела, аз съм 8, али да? Ти щото си лъкер, бе. Аз като ти казвам, че си бавняк. Търтъл. Сега само спами на ВГ. Що си хил? Защото слаб. Аз като ти казвам, че заради теб тук няма да се абонират хората, ти ни вярваш. Така ли? Така. Намерих манги. Преди салта от водата, че Че ти си един пешо. Точно. Точно. Още едно манги.
Като вървим квестовете ще вдигна сигурно 8 или 9. Юбре, трепалка. Чек. Какво направи отка? Сега ще има риб птицо. Репицо. Добре. Репицо. Няма да има репицо! Ха, няма. Иди да помагаш, ей. Не искам да помага. Еш. Точно. Точно. Сега този квест маче е на дървото. Отивам да го върнем и ще стане по-голям левел от Ицо. И ще се кефим. Да. Къде се забърдах? Оле, още един етаж нагоре. Аз тук краката ми умряха, бе. Успа. Кое са не е бил тук? Ти стъп. Аз тук читъра. Скачам от къщи. Спайдърмен. Не станахме в по-голям левел. Какъв този квест? What? Да се обигаме някакви работи, май. Петъл Лиле. What? Гърбич. Хайде, минах квеста. Кой е левел си? Нака, още 2 левела и 10. Да, и... Смисъл, може да спираме клипа на 10 левел. да, хора, значи на всеки 10 левела ще правим по един клип, т.е. сега като дигнем 10 левел, единия клип, след това 20 и другия клип, така, до 80. Да. Стига да успеем, защото по-нагоре се вдигат по-малко и... Много по-бавно се дигат по-нагоре, особено след 70. Да. Така че ще... И почва да се мързи. Но ще се постараем да вдигаме бързо. Да не ви е скучно. Да.
А, тези Лили. Лидията. Така. Наката цветята. Кой е 9 левел? Аз съм 9 левел. Сега ще се изтри героя и ще се смея много. Да, то така става, нали? Еми, ще ти го хак. Fuck yeah. Кой си трейна магиите? Аз си трейнах магиите. Кой сега ще си изгубя героя? Ти ще си изгубиш героя. Да. Оле. Лице ни да и гледай чата. Що? Нищо няма в чата. Аз знам защо си... А, да, за тренер. Ето виждате как се трейдах магиите, просто натискате трени. Какво се получава? Значи... Тук това ще бъде тук. Това... И той ще бъде някъде... Тук, защото е... Такова. Или да. Защото е такова? Да, бе. Не, защото е такова. Да. Защото е такова. Ама сега тук гъби ли трябва да събира? Ще опираш, бе. Чакайте. Може да ви е много шумно. Аре бе! Ще взема да режна, така че... Да се издържам мирите. Аре! Don't rage. Събираме. О, вече му цели път. Много. Какво искаш? Къде сте? Виж къде? А, не, това спасят. Ице? Не. Добре, сега тези гъби да съберем още две, да сминаваме те квест. На нас да си минем тъпия квест. Като тъп, що го минаваше. Еми, стой той като... Възкъм. Знай си, че се бзикаш. Не, че лошо, че се пише. Оттепля, бе. Мене.
Къде е тази гъла, човек? Мършаром. Don't rage. Къде да речвам? Аз къде речваме? Don't rage. Добре. Сега нещо лебо, чичо. Виж, аз съм бахте батката, е тука. Ланшотвам ги. Това значи ще ми дава... Тъги начин да им, значи... А по това нямах фармър. Тук да не отпадят си да нещо, не знам. Никаква идея. От тук ли? Въпрос. Кой Да. е вдигна собак? Оле, още едно смито. Е, сега ще вдигна, ще стана 10, ще виж. Боб няма. Добре, те защо ме атакува две? Рипица! Yes, бе! Ама ето се скочи от 200 метра. Рипнаско, риптак, правим го. Състоярец ще ги бия, ако трябва. Те двама тук са ми скочили. Рица ще умря, бе. Защото съм силен. Защото скочих от 200 метра. Чакай, на теб майка се умира, а? Откъде е за то тъп, кое е за те лили, бе? Абе, 7 Хилиш. като си минах един квест. Много ли ти смеш? Ого. Расовата магия, както виждате, ставам невидимето, но трябва да седа на едно място. Ако умре да... просто... ето. Си развалям кефа. Само още 1500 да спи до 10 лева. Колко? Само още 1500 на 79%. И сега, ако ти стане на едно XP, ще се кефе много. Аз питам, откъде пак взе този тъп квест за лилиите и гъбите? Идеал до мен ще ушарна. Аз се минах един квест и просто поредица от квестове беше. Ама аз имах и втора магия за атакване. Ой, аз забрех. Значи, чак. Накто чак. Ча. Ча. Човек, той ми развали кеф. Минах си квест. Да ти е яко. Добре, кажи къде ги минаваш, откъде ги вземаш? Човек, беше поредица от квестове. Ама откъде го взе, бе? Откъде?
Забравя. Пиши полицията квестове. Ще казвам те ми забравя. Откъде беше това? Забравя той. Сега ще се върна квестовете и ще стана 9. Да че е яко. Но къде се седите? Чак се яма и ме го шарни. Ето до мен си. Айде бе, брат, те съм. Аз пък ще връщам квестове. Чакай да си. Ай, шарни ме не зали гъбите ми, какво там беше, ай. Е сега. Айде. Not illegal. Пише, че не си нещо си там. Не може, че го ще вечно спамерва. Да. Не мога още да го взема толкова, аз не знам защо. Не, чакай, защото се проекта от който трябва да взема първия квест за първи. Не, казах, че го отоле. Аз стигна на друго място, чалник. Още колко? На колко процента си? Много. Не, До 80. Добре. Сега ще вжигнеш на. Не знам, че има състезание, кой ще вдигне първи 10 левел. Не. Не. Аз пък съм на 93%. Сега ще побия малко мовчета и ще вдигна. Ти ще видиш. На 3% сигурно. Да бе. Само служи девятката отпред. И ще си прав. Ама ти си след мен. Не съм след... Ти след мен не вървиш. Да, искам да побия малко мопчета. Я тук да направим един дел. Сега. Сега, дами и господа, ще видите как той ще умре. Те влиза слаб. Яла. Къде си? Да вдигна лева сега. Бързи. Яла, айде. Нали отдалеч? Да. Айде. Ето. Приемай. Точно отдалече избраните ли? Аз сам ще умреш. Няма да умра. Да, с хел, Няма да умра. Пак ще умреш. Обаче се хилва и умря. Оле. Дами и господа, ти така се побеждава нуба. Даже и аспекта не си бях включил. Добре, аз след този моб вдигам 10, така че сигурно ще спираме клипа. Дигаш ти. На 99 съм. Да, бе. Чакай да... На 100 съм човек, трябва ми колко XP? Да, бе. 47 ми трябва. XP. Да, бе. Или 47%. Искаш ли, бе? Ица? Ица? Чакай, я освен да се стават в квеста и аз ще дигна. Така ли? Да. Чакай, аз още не съм си ги взел, не си чакай. Шанс. Къде беше човек тък? Хора! Чак. Станах първи 10 лева, защото съм бахти прото. Затова, защото си бахти прото и загуби. What? Откъде умря? Защо умря, бе? Как умря? Как умря, бе? Аз те убих. Ама аз само седях на едно място, бе, човек. Шанс. Нубовете умират и без нищо да правят.
А, чек, аз само си седях, бе. Ну, Какво но аз само си седях на едно тъпо факано място. ну. Оле. Ну, Добре, ну. хора, това бе Logic of LOL. Чаках да изтека. Ако пак умра, ако... Били чисто трейди да човек прикъм на мустаците му. Оле. Още 200 екстри. Как то трейди, бе? Ти как дойде тука? Съживих се от ангела. Айде, аз съм 10 левел. И хора, това беше от нас. Ако ви е харесало видеото, палец нагоре. Ама, не, само да го щупите, човек. Да го щупите от натискане. Да стане на парчета. И довиждане. Не, как довиждане? Ами, майче довиждане, да. Чао, от нас, чао.